house are three small islands. The first is very, very small. Here is Mersin or Hawaii with white sand, very nice beach, okay? But there is shallow water. And you continue and you go with distance from land, don't go close. With this, here is Blue Lagoon, the most beautiful place. Here you will drop the anchor. This is better, this is better. This is better, okay, this is better. This is wrong here, very nice beach here, very nice here. Beach. All here, these beaches okay. Are nice, okay? Въобще никакво ходене до края. Само около островчето и това. Добре. Той няма да имаме време, според мен. Няма да има смисъл. Има достатъчно места. Само багажите ни стигат за да напълним лод. In the very small and the middle one. Where are now four boats? Do you see it? Here is the anchor, okay? The chain is full down on the bottom of the sea. You stop or figure eight, or you can make. What's important is that you never start the engine outside the water, okay? Yeah. You start the engine with the key two times to the right, you start once to the left, you switch off. This is the quick stop, it's emergency. If you... Your shoes, you can put them there. They have a race today. You see the swimmer. Nice. I want to scan it, this is very important for me. Или ако искаш пробег. Сега ще дръпна лодката малко навътре. Давайте да изтъгли малко навътре лодка. Чакай се. Значи 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 и идват още 2-3. 22-3 лодки. Браво. Много къмпинг. Какво
сега другите се качиха вече. Какво стана сега? Студено ли ви стана? Хайде загрейте се, че да може другия път пак да скочите. Пламен управлява с една ръка. Е, там бяхме преди. Тук, там, къде искаме. Катъра тук от там. Така че според мен е там, къде е най-добре. Къде? Там и ми харесва повече. Така ли? Ми виж, има си нещо като залич. Ама искам да не е тук вятъра. И то там или там? Тук според мен. Добре. А? Ай, там, ай. Оп, плати са нещо лодката. Сега да имам да видим другите, ето ги. Ето ги другите, ходиха до бара. Видим сега какво става тук. Как е? Много е топло. Какво е това? Мида ли е? Да, бе, я покажи. Вау! Чакай, много да е кул. Да не убия. Жива е.
След тях вече бях много бдителна, но моята не е жива. Моята не е жива. Да. Ето сега, тук сме се установили. Много е, тук има един много хубав плаж. А, не, чакай, къде ще тръгваме, бе, спри, бе. Дай си починем малко тук сега. Къде ще ходим на другото място? Я виж колко... Аз трябва дрон да пускам тук сега. Пламен не си е изпил мастиката. Нали така, Пламен? Врата ми се напича много сериозно обаче. Сега отиваме да видим какво става на бара. Реге бар. Някакъв си бар. И... видим сега какво става тук. I'm on vacation every single day, every single day. Да проверя какво е на бара. Много е готин бар. Не предлагат. Са минали от тука. О, как подухва хубаво направо. Я виж тук какво става. Златно-черно. Да се качим нагоре. То ние след малко трябва връщаме лодка. Що бе? 5 часа. 3, 2 и половина. Да, трябва да имам сега да хапнем. Я сега да видим от тук. Гледай какво става. Значи, а това трябва да е стъпно. И там е хубаво мястото. Е, там е хубаво и тук е хубаво. И тук, къде сме спрели, според мен е най-хубаво. А, мартиновците не ги знам къде са. Чакай да ги видим дали не са тук някъде. Доста ходене има.
Ма не баш. Да. Те като магистрала от лодки. Да. А, какво правите вие тука, бе? Ние разглеждаме на хората къщите. Ние ви търсим тука под дърво и камък. И се обадихме на един кактус. Къде го? Ей, там се докосна и всичките... На смокините. И се забиха в пръстите и се оправихме. И че им само не оставал на... С този пръст натискаш. Лук, да. И виж как почна да тече кръв. По-добре не го пират. Абе, кръв тече, но не тече. Мисля, че го махнах, вече не ме боли. Добре. И какво? Не супер съм, най. Виж какво е яко тук. Като от всякъде е обзето от вода и острови. Место да... Сега следващото място е тука. Том сте тука, елате с нас. Е, там виж къде са спрели също лодките, според мен. Тука. Още малко да стигнем до брега. Камък ли е това са? Не, не, е това. Добре. А онова там какво ми се взяха? Ето, тя мисля, че опря вече. Има камери, момчета. И аз имам камера. Ето сега котвата вече е на плажа. Ти имаш някакви проблеми? Не. От тук мога ли да изляза? Може. Не
Ето виж самотен плаж за нас. Да, си намерихме си. Трябваше да си вземем кърпите, да си положуваме, че тук. Ема, обиколихме разни места, да видим все пак. Какво що? Ще му намажеш ли? Размажи поне това, което има. Ей, не вече ме е страх някой да ме хутне в басейна. А то е празен. Обаче верно вълната, като обърна от тази страна. Това е третото или четвъртото или петото, четвъртото място или петото, къде спираме. Много правят ми излежа той, окей. Да, той има явно някакви въженци, има някакви надписи, ама там някой го е скъсал и те влязоха на момчетите точно там. Еми... Чакай бе, ти като си направил лодка на такова място, какво очакваш? Вила аз пък лодка. Очакваш да няма никой. Той е... Еми... Аз... Само по плажа. Е, тук и тук има въже. И тук има въже, ама някой го е скъсал. Той е на земя. Ей, там. Да, това вече не знам. Виж как се опаковали лодката. Това плува ли всъщност? Това май плува във водата. Да. Само, ама то тук силни бури не би трябвало да има. Според мен това ще издържи. Виж как е, само слагаш ете такива работи, штракваш го и... Може да се направиш и... Лего. Да. Да. Леголенд. А тия къде хванаха пътя някъде, нит ни питат, нит таковат, нит казват. Да. Тие сега какво да не дойдат да ни кажат вие какво правите тук? Това го правим. Не, не знам тия да не са някакви с това. Ами че какво, ние сме си спрели на плажа. What is this? Аз съм с джапанки. Има всякакви рибки, да. Само, че вече нямаме рак да се фърлям, да ги гледам. Обаче тук е закътано, да, и някакво, не знам. Вътре има басейн пълен с вода. Еми, явно си е на някой така. Ще си от морето, да, да. Ами, тук е много хубаво мястото. Явно хората са го оценили. Да. И като не е пълно с народ. Явно от тук страна е, вижте, кафяв пясъка. Да. А от татъка е бял. Що трябва да ви викаме като луди? Трябва да тръгваме. Не трябва да тръгваме, защото трябва да върнем лодката, нямаме време. Качвайте се да бутаме.
хора, качвайте се, елате. Чакай, къде ще буташ? Качвайте, сега ще бутам. Че тогава вие ще бутате. Дай ние ще бутаме, не се притеснявайте. Ние сме се измислили. Дай между другото да си свеля джапа. Ай, сега ти кида това. Той има само, че въртвате лодка. Тук няма си да един камък. Ей, го е тук, внимавайте. Камъка. Бе, точно върху него сме.